казваш? Ти как се казваш? Маби. А на колко годинки си? На колко годинки си? Кажи една. На. А колко голяма ще станеш, като пораснеш? Маби. Ти как се казваш? Бон. Как се казваш? Да. Какво да? Я кажи искам. Индам. Силно. Икм. Какво искаш? Индам. И. Мдада. Мда. Кажи вода. Ва. Кажи няма. Нама. Кажи искам. Искам. Кажи миминко. И. Кажи миминко и ще ти го дам. Миминко. Мими. Миминко. Икм. Какво искаш? Идой. Кажи апарат. Ти как се казваш? Айде. Ти как се казваш? Кажи ми как се казваш. Айде пак ще ти го дам. Ти как се казваш? Добре, кажи ньо-ньо. Нано. Силно. Нано. Силно я викай. Нано. Я викай деди. Дади. Баба. Туду. Вуйчо. Ела. А Пипи? Бебе. И бебето. Ама и викай и Пипи. Пипи. Кажи искам. Искам. Кажи няма. Нама. Кажи вода. Ва. Ва. Кажи чао-чао. Татау. Бай-бай. Бабай.